Здравейте! Тази втора част от серията видеопредставания, представящи резултатите от проекта за дигитална достъпност, е посветен на умният музей. Добри практики, които съчетават включващия универсален дизайн в представянето на музейните колекции, заедно с достъпността, без да се правят компромиси. Презентацията е направена с съдействието и на 9-членния екип на проекта АБ Барометър. Проектът е финансиран от Фонд научни изследвания и се изпълнява от Института по математика, Института по роботика към Българска академия на науките. Презентацията я представям аз, доктор Калина Сотирова-Вълкова от Института по математика. Умният музей се ситуира към настоящия момент, 2025 година, в един малко по-широк технологичен контекст, а именно така наречената тройна трансформация, която като стратегически политики се изпълнява от всички членки на Европейския съюз в контекста на зелената сделка, дигиталната трансформация и социалната трансформация. И има своите конкретни изяви и примери в трите модуса, със съществуващи модуса на съвременният музей, а именно музеят на място или Museum on-site, музеят онлайн, чрез неговата интернет страница, портал и Museum Mobile, т.е. мобилният музей, тъй като статистически съвременният гражданин на мрежата използва най-често използвания хардуер за достъп до глобалната мрежа са малките устройства, мобилни телефони и таблети. Във всички тези три модуса на музея, дигиталното разказване на истории, на което беше посветен и предишната видеопрезентация, заема централно място, като в модус музеят онлайн имаме добавени всички канали за социална комуникация, като Twitter, Instagram, LinkedIn, Flickr, YouTube, Wiki инструментите. И всичко това, разбира се поддържа при една добра музейна политика и визия, постоянно с нови публикации и изискващи обратната връзка на виртуалните и реалните посетители на музея. Музеят на място добавя към дигиталното разказване на истории възможност всеки потребител, посетител да има своя собствена колекция. Имаме интерактивни бордове. Всичко това е следствие от 2D, 3D масовата дигитализация, която в европейското културно пространство се случва вече 20 на години. България закъснява значително, но по плана за възстановяване и устойчивост, който следва да бъде реализиран на 25-та, 26-та, 27-та година, би трябвало да наваксваме част от това закъснение. Понятието като digital curation в модус Museum on-site, т.е. физическия музей, също следва да бъде споменато, обяснявайки този модус. И разбира се, многоезичността, дигиталната достъпност, възможността за интерактивност и събиране и анализиране на данни от потребителите в реално време, както потребителите на физическия музей, посетителите, така и интернет потребителите. Това е изключително важно, за да може да се ситуира музея в една адекватна и реална обстановка и самите куратори и служители да могат да познават своята аудитория, за да са в състояние да генерират нови публики и чрез социалните канали, и чрез нови мобилни приложения. И като казах мобилни приложения, в модус мобилен музей
към дигиталното разказване на истории се добавят всички безжични а, инструменти и технологии, чрез които хората с специални потребности биха могли да достъпват съдържанието, независимо дали то е текст, аудио, видео или някакъв вид мултимедия, включваща и тактилните сетива за възприемане на историята. Тематични мултимедийни турове също така в този модус се включват интернет туров, виртуална и добавена реалност и така нататък. Т.е. до тук с тези три модуса и с тази тройна трансформация, зелена, дигитална, социална, обяснихме контекста, в който се ситуира Умният музей 4.0, който е паралелно се развива заедно с Web 4.0 и 5.0, т.е. еволюцията на глобалната мрежа от 70-те години, когато възникна интернет, с хипертекстови интернет страници, през Web 2 социалните мрежи, Web 3, Web 4, когато днес вече имаме аватари и изкуствен интелект, които допълват цялостното преживяване на потребителя. Как музейната общност и дигиталното културно наследство отговори на пост-ковид предизвикателството да стигне до своите публики в една виртуална среда? В следващите два слайда ще обясним 4 от основните тенденции, които технологично опосредствени увеличиха възможността потребителите да достъпват съдържанието, предлагано от музеите, независимо от това какво средство се използва за това, изцяло във виртуална среда. Първата тенденция, на слайдовете са представени на английски език, но аз ги обяснявам на български с оглед да може на портала на нашия проект за дигитална достъпност те да бъдат достъпни за българските потребители с специални потребности. Затварям скобата. Първата тенденция, Museum Quarantine Trends No. 1, може да се резюмира като да посетим музей от вкъщи. Тук основна роля играят социалните мрежи, като игри в Twitter, в Instagram, пъзели, едноминутни видеа, в които се обяснява един любим обект от музейната колекция от даден куратор, експерт, специалист, виртуалните турове и изложби, различни истории, които обясняват изкуството на реставрацията, на консервацията и много други, които касаят глам сектора. Глам сектор, галерии, библиотеки, архиви и музеи, т.е. цялото институционализирано наследство. Втората тенденция по време на карантината и след нея касае изцяло образователните приложения или онлайн learning на английски, където се включват и игрите, различни сесии за разказване на истории, за оцветяване и друго образователно съдържание в най-различни области от музейната сфера и които могат да бъдат изтеглени от интернет. Т.е. изисква се, разбира се, интернет с добро качество, broadband connection в потребителския компютър. Съжалявам за чуждиците, които се използват, но в тази област, тъй като презентацията е профилирана за заинтересовани потребители от музейната общност и обучаеми, това е, така да се каже, необходимото зло. Третата тенденция от музейната карантина пост-ковид са онлайн предизвикателствата и необходимостта от създаване на връзки, на контакти на различните общности. И тук давам за пример сайта vangoyourself.com, както и различните иновационни стратегии, публикувани на сайта на Europeana Pro.
и така нареченото Getty Museum Challenge, предизвикателството на музея Getty, където във всички тези примери, чрез виртуални разходки сред галерията, които изискват потребителя да има добра интернет връзка, добро зрение, т.е. те не са изцяло достъпни според изискванията на стандарта на W3 консорциум WCAG втора версия, да задоволяват и да бъдат достъпни за хора с специални потребности. Не всички от тези появили се в трета тенденция приложения са достъпни, но ги давам просто като обяснение на това как музейната общност и като цяло главен сектор отговори на COVID предизвикателството в онлайн среда. Четвъртата последна тенденция, която обобщава този отговор, е така нареченото съдържание, което се резюмира в термина краудсорсинг. Държавният музей в Берлин, например, събираше истории онлайн по време на пандемията и чрез своите медийни канали в социалните мрежи и чрез това съвместно създаване на истории от потребители, ползватели и самите музейни служители беше нещо като запазена марка, холмарк на нашето време по време на пандемията. Ето на настоящия слайд в тази снимка на екрана от сайта на Държавния музей в Берлин виждаме един от примерите, които посочих, сайта представящ Van Gogh Yourself, т.е. с приятели и онлайн достъпни рисувателни инструменти да се пресъздадат произведенията на Ван Гог, Recreate Artworks with Your Friends. Доста интересни резултати, които насърчават творческата енергия в потребителите, особено към младата аудитория. Умните технологии в област културно наследство или по-скоро дигитално културно наследство се умножават с развитието на технологиите. На всеки 6 месеца се появяват най-различни умни технологии, умни къщи, в джобовете си държи малки компютри, които улесняват интеракцията с околната среда. От дистанция можем да управляваме своя дом, да посещаваме и музеи, което е ежедневие за съвременния гражданин на мрежата. Като цяло, виртуалната, добавената реалност, смесената реалност, всички те са резултат от процеса на масова дигитализация, 2D, 3D, които са насочени към едно преживяване на историите, разказвани от музеите, и едно 4D преживяване, включително чрез докосване на създадените виртуално обекти, като резултата е действително един почти губещ баланса технологичен детерминизъм, който не следва да бъде допускан в така навлизащото, експоненциално развито, навлизащо технологично бъдеще в музейното ежедневие. На следващите този и следващия слайд ще дам няколко примера с интернет на нещата в музея. Как това се случва? Музейният интернет на нещата всъщност се свежда до мониторинг на околната среда, присъстваща вътре в музейните зали. Използва основно сензори, които виждате като визуализация на екрана, най-различни устройства,
в които тези сензори събират и анализират информация, свързана с движение, атмосфера, и визуализират тази информация в реално време за музейните служители, за да могат да бъдат предотвратени, например, посегателства или пожари или друг тип не добра атмосфера в залата. Това, разбира се, става при съответно използването на интернет на нещата и всички технологии, за които споменахме и ги виждате визуализирани на екрана. Това всичко следва да бъде предупреден на потребителя, да знае, че неговото движение се проследява, да бъде съгласен с това при своето реално посещение в даден музей. Като това подпомага и е условие за адаптивността, изисквана за потребители с специални потребности, използващи асистиращи технологии и, разбира се, осигуряват един по-добър опит и докосване виртуално и реално до обектите в музейните колекции. Типовете технологии в интернет на нещата са общо взето 4, насочени към потребителя и инфраструктурата, които се използват в музейна среда, но има и така също индустриални и комерциални, които по-рядко имат музейно приложение в институциите за памет. Повече в това какъв тип са тези наследства може да видите на сайта IoT for All, internetofthingsforall.com. Пример за такива безжични сензори са вградени в технологиите. Всъщност не пример, а за какво служат те. За събиране и на критични за средата данни, като влажност, осветление, температура, течове, които касаят инфраструктурата основно. Също така са свързани с сигурността. Поставят се физически на врати, прозорци, витрини музейни, за да може да осигурят светкавична реакция на музейния екип и екипа по сигурността, за да може съответно да бъде предотвратен някакъв тип инвазия или пожар. Има също така възможност за тракинг, за проследяване на индивидуални обекти, индивидуални произведения на изкуството. Особено се използва при придвижване, при така наречени мобилни изложби от точка А до точка Б в рамките на дадена държава или извън държавата. Това се използва от доста години, бих казала десетилетия. Касаещи потребителя устройства, които са в тази област, интернет на нещата, са и осигуряват интерактивност. Това са различни тип пластики, баджове, бикън, гривнички. Те се поставят на тялото с съгласие и пожелание на музейния посетител, за да регистрират неговото точно GPS местоположение в музея, пред каква картина стои в дадената изложба, за да му бъде представена по усвоим и достъпен за него начин, аудио или по друг начин, детайлна информация за дадения обект. Разбира се, използва се неговия мобилен телефон и QR-кодовете също са опция за представяне на достъпна информация. Във всички тези посочени устройства в област интернет на нещата се използва изкуствен интелект в една или друга степен, който е задължително условие на това последно поколение еволюирал web, глобална мрежа, но в музеен контекст следва да
отбележим едно изключително важно условие, а именно, че в музейната среда фактите не са опит, нито история. Тоест, ролята на човека като куратор, като създател на изложбата, да разказва чрез технологии, с помощта на технологии в дигитална среда една история е ключовият момент. Разказването на истории, съдържанието. То е много повече от неговата технологична опаковка и не бива да се прекрачва баланса, границата и да се отива в един технологичен детерминизъм, който в някои музеи свежда човешкия фактор просто до управляващ технологиите, което в никакъв случай не бива да се допусква, тъй като европейската и световната културна памет следва да бъде създавана от хора, за да бъде предавана на поколенията напред по един добър интерактивен начин, но все пак човешки начин. И при това с фокус, който е фокуса и на тази презентация, с фокус достъпност. Тоест, независимо в дигитална или в физическа среда, разказваните истории следва да бъдат достъпни за хора с зрителни, слухови, когнитивни или друг тип дефицити. Това е важно уточнение, изключително важно, когато говорим за умният музей, целта на настоящия видеоурок. Тоест, стигаме до няколко примера, с които тази презентация завършва. Дали технологично опосредственото включващо преживяване е и достъпно, и за да бъде направено такова, какви са предизвикателствата пред музейната общност. Ще дам няколко добри практики и примери, както и обучение на необходимостта от обучение на музейните служители, която в термините на Европейската комисия и програмите за дигитална компетентност се формулира като upskilling, reskilling, digital maturity, digital literacy, digital competency. Всички тези термини са преведени на български със съответното контекстуално съдържание за музеите на сайтовете на Европеана. Европеана е мегапроект, който стартира в далечната 2008 година и в настоящата 2025 може да се каже чрез многото си портали, основен от които Europeana Pro, предлага на глам сектора, на музейната общност, начини, инструменти на базата на добри практики, чрез които дигиталната трансформация в музейната общност и представянето на музейните колекции би могла да стане реалност чрез една добра политика в тази област. Разбира се, стратегиите на всяка отделна държава, и тук фокуса ми е върху България, или подпомагат този процес, или го утежняват и забавят във времето, какъвто за съжаление към настоящия момент е българския случай, но се надяваме чрез добри практики това да се промени. На този слайд виждате един наръчник за музейни практици, как могат да бъдат създавани преживявания чрез дигитално разказване на истории в музеите, който учебник е създаден следствие на събиране и мозъчна атака на експерти в областта преди 4 години. 11 експерта от индустрията, заедно с музейни специалисти, създадоха такива конкретни уроци, базирани на няколко музея. Лувъра, Смитсониан и други музеи в Франция и Великобритания, който учебник би могъл да бъде не точно пътеводна светлина, но нещо като сума от добри практики. Достъпен е като YouTube представяне на сайта, който виждате като адрес в долната лява част на слайда. И без, както казах, да се изпада в технологичен детерминизъм, няма да обръщаме внимание на всички практики, описани там, но те биха могли да бъдат
една добра отправна точка на нашите музейни библиотечни служители и на архивите, как би могло чрез какви конкретно технологии да се разказват такива истории, които да използват всички сетива на човешкия организъм, за да може да се възприеме информацията максимално лично. Относно виртуалната реалност, добавената реалност и този тип технологии, които стъпват на дигитализираните масиви и на Big Data, на големите данни, събрани от сектор култура в контекста на пространства от данни, може да се даде като пример този учебник, публикуван от Френски институт VR Immersive Experiences, който се финансира от Френски институт и представя повече от 40 оригинални работи, включващи сечението на виртуална реалност, визуални изкуства и присъствие на живо в музея, използвани реално в културни центрове, театри, не само музеи, и изискващи активна обратна връзка и активно участие от своите посетители. Доста интересни примери, онлайн достъпни на сайта на Френски институт. И още няколко малко по-конкретни примера, освен наръчниците, които споменах. Между другото, наръчник за уеб достъпност може да бъде намерен и на сайта на проекта, финансира от тази серия от видеоуроци ABMAP.BG, където се опитваме с фокус към уеб разработчици да представим как всички тези истории в сектор културно наследство биха могли да бъдат направени достъпни и как WCAG стандарта ни насочва в тази посока. Този стандарт, между другото, е задължителен за използване при създаване на уебсайтове на публични институции и мобилни приложения, което следва да се има предвид, когато разглеждате споменатите наръчници. И сега към конкретните практики. Науката зад Pixar. Бостонския музей на науката създаде тази изложба с това заглавие The Science Behind Pixar, достъпна и в YouTube канала на музея, и на сайта на музея, в която се дава един много интересен подход, базиран на един съвременен термин на STEAM, Science, Technology, Engineering, Arts и Math. STEAM обучението се опитва да върне в неговата образователен фокус едно базирано на практиката обучение към точни науки, което съчетава представяне на различни феномени от науката, различни видове науки, по интерактивен и интересен за обучаемите начин, като обучаемите са както в средно-гимназиална възраст, така и всички посетители, ако говорим за глам сектора, така технически грамотни посетители, следва да бъде казано, тъй като вече техническата грамотност е сред задължителните 5 области на дигитални компетентности, които се промотират и в Европейската комисия, и в българските образователни центрове. Какво точно е направил Бостонския музей за науката, съчетавайки процеса, по който се създава един анимационен филм от Pixar, а именно 8-те етапа, които виждате на слайда: моделиране, обработка, различни видове интерфейси и така нататък, неща, които са в филмовата индустрия като терминология, не искам да влизаме там, но те са идеята на STEAM подхода е да приложи този творчески процес и начина, по който той се реализира в един реален продукт, анимационен филм, в науката и да се
В този музей, например, деца могат да скулптурират чрез числа дадена фигура, даден обект, който ги интересува. Дадени са примери с анимационни герои, с обекти от природата, например трева, и много други реални обекти. И се оказва, че тъй като гиганта Pixar стои зад това приложение на Steam подхода, има невероятен интерес сред младата аудитория да посещават. Увеличила се, така според статистиката, посещаемостта на този научен музей. Виждате на екрана както storybench.org, извинявайте, адреса, на който може да се проследи как процеса, по който споделят музейните служители, това нещо се е случило стъпка по стъпка, резултатите и, разбира се, самите интересни истории на децата, които разказват в дигитална среда своите истории. Тоест, в случая това е един добър пример за публично-частно партньорство между Pixar и Бостонския музей на науката. И накрая ще дам няколко примера за добри дигитално достъпни практики за музейни приложения и започвам с Виктория и Албърт Мюзеум. Те от 1985 са започнали да организират и създават тактилни сесии за хора с зрителни дефицити, книги, различни аудиопредставания. На сайта на музея и YouTube канала могат да бъдат видяни онлайн наръчника, с който към днешна дата вече, всяка една тяхна колекция с фокус върху хора с зрителни дефицити е представена като аудио, и то е видео реално, но с аудиото към него се представя тази колекция и съответно фокуса на самите музейни служители, създавайки тези колекции, е точно да осигурят тази достъпност, към която се добавя и едно сравнително ново сензори бакпак, т.е. страница с възможност по-младите посетители в семейните екскурзии, виртуални и реални, които прави Виктория и Албърт, да могат да се докоснат до реални керамични модели, в които са вградени сензори, и по този начин да си представят реалния обект, т.е. тази раница с различни модели вътре в нея, следствие от 3D технологии, 3D отпечатки, керамични фигури и така нататък. Те всички в конкретната раничка са тематично свързани и обясняват в резюме дадена колекция, която на момента е в фокус в Виктория и Албърт. На сайта както казах, на Виктория Албърт, в секция Backpacks можете да видите реално. Те, разбира се, могат да се купят и в магазина към музея, т.е. монетизира се тази технология по един доста атрактивен и интересен начин. Вторият пример, Touching Masterpieces, е на Националната галерия в Прага, където чрез виртуална реалност може пак с фокус върху хора с зрителни дефицити, те да докоснат реално един от най-известните скулптори. Започна този проект с скулптурата на Нефертити и на Давид на Микеланджело, и в YouTube канала на галерията може да прослушате реално видеа на посетители,
с незрящи посетители, които споделят колко са били вдъхновени от това, че за първи път през живота си могат да докоснат реално нещо, за което само са чували и учили в училище. Доста така затрогващо лично преживяване. Това е скриншота, който съм сложила на този слайд на това момче. Друга добра практика, която е едновременно и интерактивна и достъпна, е в метрото в Барселона и в Археологическия музей в Мурсия. И двете са в Испания. Тя е базирана на QR кодове, информационна система базирана на QR кодове, която навигира, използвайки телефона на незрящия посетител, го навигира физически в сградата или в метрото и съответно корира и обяснява, в зависимост от неговото местоположение, пред какъв обект стои, конкретно за Археологическия музей в Мурсия. Също статистически посещаемостта на този музей, след като са въвели тази QR-базирана информационна система, която има търговско измерение. Разбира се, тя следва да бъде закупена, защото е лицензирана, следва да се контекстуализира към всяка зала в сградата, т.е. има допълнителна информация, няма one fits all технологично решение, което да задоволява нуждите на всички музеи, тъй като всеки музей, всяка културна институция си има своите специфики, първо на самите обекти, на отделните колекции, от една страна чисто в семантичен аспект, от друга страна в физически аспект, инфраструктурата има своите изисквания и съответно информационната система следва от веб разработчици така да се контекстуализира, че да е достъпна за конкретната колекция в конкретната зала, което е допълнителна работа и няма такива решения с отворен код, които да са универсални. За съжаление, това следва да бъде отбелязано. Accessible Digital Storytelling. Това е следващия пример, достъпен на сайта на проекта mediaverse-project.eu и с координатор университета в Каталуния и няколко компании. Друг пример за добро публично-частно партньорство. През септември 22 излезе книгата вследствие от този проект, която представя едно достъпно разказване на истории от музеи в дигитална среда в 360 градуса. Няма да се спирам подробно. Като това е едно 300 фейдър онлайн инструмент е следващия пример. Той създава 360 градусови интерактивни преживявания, но е базиран на браузър. Тоест това не е реално виртуална реалност и има достъпен е на app.getfader.com, като с инсталирането към браузъра на това приложение има YouTube инструкции, как точно това би могло да стане използвано от музеите. Има опции и за допълнително, чрез заплащане обаче достъпна, надграждане на фейдър, на Immersive Interactive, т.е. едно включващо интерактивно преживяване за потребителите. И за да не бъде продуктово позициониране, виждате снимки на екрана на този слайд, наистина изпробвано, доста достъпно и без заплащане, като приложение към уебсайта на музея би могло да се използва. И накрая в заключение, за да могат всички тези добри примери, като наръчници, като реални мобилни приложения, като браузър плагини, да могат да бъдат използвани от музейните работници на място и конкретно в България, която е фокус на това видео представяне, следва да има обучение. Обучение на реални музейни служители, за да не може всички подобни услуги, изискващи технологично опосредствено музейно преживяване, да бъдат изпълнявани от външни фирми, което е масовия случай у нас. Това обучение, средствата за това обучение има
много онлайн ресурси и при добра практика в съдействие и с нашия екип, разбира се, но и абсолютно независимо и самостоятелно обучение може да бъде а, достъпено както в Museum Hub, така и на сайтовете на Европеана. Има Europeana Academy вече няколко урока за практически урока, насочени към практиката. Организират се и вебинари за музейни екипи дистанционно. Възможностите са твърде много. Идеята е да бъдат контекстуализирани по правилния начин, без технологичен детерминизъм, т.е. по правилен начин означава съобразно инфраструктурата, съобразно спецификата на музея, съобразно експертизата на хората, които ще се занимават с със създаването на този продукт. И разбира се, отговора на въпроса защо ни е нужно всичко това, оставям на слушателите. Очакваме вашата обратна връзка като екип и сме отворени за сътрудничество, така че богатата културна памет на България да може да бъде представена със средствата на съвременните технологии без компромис с достъпността. Благодаря за вниманието. Това е урок от серията видеопредставения с фокус дигитална достъпност, създадени от екипа на проект по договор КП06H42 с фонд научни изследвания към Министерство на образованието и науката България. Виждате моя имейл kalina@matbas.bg, където ако имате въпроси или желаете някакви уточнения към екипа или към мен лично, сте добре дошли да ги реализирате.